Здравейте, здравейте, момци и моми. Аз съм Джимер, а това би трябвало да е епизод. Не съм сигурен кой подред от поредицата ми на Sherlock Holmes Chapter One. Продължаваме там, откъдето бяхме стигнали. Сега, говоря малко по-бързо, тъй като този епизод вече го записвам за трети път. Тъй като два пъти забравих да си включа микрофон, поради който най-вероятно чувате по малко по-различен начин. Освен това, трябва да кажа, че последните няколко дена не съм записвал, тъй като бях болен и не мислех и смятах, че не е редно да ви кашлям, кихам, тук подсмършам пред камера и да ви кашлям на главите и да ви бухам. Така че затова нямаше епизоди. Сега. Също така, може това е една от причините, поради която ще ми чувате гласа малко по-различно. Сега. В интерес на истината, както казах, аз поръцъках малко. Намерих какво трябва да се случва, намерих какво трябва да се прави тук, но както се оказа, микрофона ми беше изключен. Неговата нали? Но няма никакво значение. Това пък поне няма да се чуди много какво трябва да се прави, тъй като вече сме го правили. Тук беше едно голямо чудо, едно голямо умуване. Бехме избрали само че друга задача и всъщност още първия път бях избрал правилните теми, за да можем да намерим кой е този тип чая. Само че задачата не я бях селектирал нея. Томас Нортън, роден през 1840 година в Лондон. Завършил в университета на Оксфорд еди коя си година. През еди коя си година е започнал да работи от вкъщи като секретар. През 1875 година е взел позиция като военен комисионер в Индия. Удостоен от самата кралица с еди какъв си орден през 1877 година. 1 март 1878 година е бил посочен като британски посланник в Кордона, с негов собствен кабинет в общината. Този тип чая разбрахме кой е. Сега е ред да разберем и другия тип чая кой е. Припълнил си контроли. Още малко контролите ми не са... Отвикнал съм им, така да кажем. Тази вечер ще се опитам да запиша 2 епизода. Но в интерес на истината, колкото и да ми харесва играта и да ми се ще да играя по-дълго, когато става дума за тип преводи, малко ме чупат и пингавате. Малко ме чупат и малко ме вадят от играта, тъй като не ми е особено лесно да го правя това нещо. Значи знаем, че този пичага е бизнесмен. Знаем, че този пичага му трябват легални документи. Знаем, че този пичага е в Скаладио. Това е именно документчето, което прочетохме за него. Някъде къде го четохме? Това е всъщност. Това ли е, където Medina Come Here by Chance, Very Important и статус така. Ето да, това е точно така. За Никола Бернадоти, който имал леущим легален бизнес в Скаладио. Така. Установен през 1873 година от Никола Бернадоти, главен офис на югоизточен Скаладио на улица Еди Кояси, близко до кръстопъти с улица Еди Кояси. Компанията на Бернадоти внася стоки, т.е. пренася стоки между между британските колонии в Африка, да, и останалата част от кралството, от Обединеното кралство. Така, включително Кордона. Внесените продукти включват храна, вино, кафе и всекидневни стоки и още. Основателят на компанията, господин Никола Бернадоти, е роден в Сицилия, Италия
господин Бернадоти се преместил в Лондон като 39 годишен бизнесмен. По-късно в тази година той е преместил своята база на операция в Кордона. По негови думи, за да бъде по-близко до колониите, в които има бизнес. Господин Бернадоти е пристигнал в Кордона през 1873 година. Той е станал забележим патрон на изкуството и инвеститор в доброто бъдеще на обществото на Кордона. Измежду неговите последни допринасяния е поръчката на нова екипировка за полицейската станция и завеждането на губернатора в доведения въздушен кораб, наречен плаващи цепелин из Европа. Тоест, завел го е на почивка, така да кажем, или се моткали налево надесно с цепелинчето. Доколкото разбирам. Ако съм разбрал правилно. Единга тук малко ми щупи... What a lovely man this Bernadotte is, Sherry? Can't wait until we get to meet him. Малко ми щупи какво се случва по дяволите и какво имат предвид. За това нещо, но да, както и да е. Мисля, че това си има предвид серия. Let me edit to somewhere, нали? Нека се веда и къде си. Whatever. Така, сега знаем къде и местенцето. Знаем, че трябва да тичаме в другата посока. Така. Този епизод може би ще се налага да паузирам от време на време или да мютвам микрофона. Това не е нещо много, но по-скоро ще правя една идея по-често, може би, тъй като колкото ми се ще, още не съм се възстановил на 100%. Сега, аз знам, че този тип чая от предната врата не можем да влезем, но чакайте да минем. Айде. It seems they're not expecting guests. I won't wait for an invitation, John. These workers don't look like your average Cordona folk. They're refugees. That's our way in, Sherry. Hey, yo. This is private property. You lost something. Така, аз му казах, че искам да се видя с господин Бернадоти и този път ще направя I'm here to discuss business with Mr. Bernadotte. I tried the front door, but... Mr. Bernadotte isn't seeing anyone. You have 3 seconds to walk away or you'll never walk again. Capito? It's in Mr. Bernadotte's best interest to... One... Сега, можем да го ударим, можем да избягаме, можем да му кажем и това. Аз рискувах да му кажем, че неговият Listen, човек the е man мъртъв. Bernadotte sent up... So... Но то ти... се да при интереса и аз реших да си тръгнем. Тъй като ще трябва да се дивизираме. Сега... Още малко и стигаме до местото, където разбрах, че записа не става и трябва да започнем наново. Въгълчета, килимчета, някакви сточки тук се продават, купуват. Трябва да има. Търговия кавата, търговийка. Another knife in the pillar. Another Да, тия dead. също печа и преслушахме. Ето хубаво, защото сега поне знам какво търсиме. 5 милиона.
Забравя го. Аре, рушенце, появи се. Another knife in the pillar. Ето тези трите неща. Не трябва кръвово отмъщение, семейна чест и какво беше още. И стара традиция. Така. Някои жестоки традиции все още съществуват в модерния свят. Ей, какво си? Няма аз даже се опитвам да прочета това. Или кръвово отмъщение е една от най-забележимите традиции в Като. Хората отмъщават тяхната чест и кръв в по възможно най-варварския начин, който можем да си представим. Всеки нож забит в колоната тържествува на успешно отмъщение. Стряскащо е, или по-скоро плашещо е, или смразяващо е. Рейтинг е силно чувство на плаха. Така че, да кажем, ужасяващо е. Изглежда, че този алтар на омразата изглежда като алтар на омразата и болката. Най-лошата част е, че хората не могат да върнат назад времето и да оправят тези ужасните последици от тази традиция. Също така са принудени да живеят с тях. Тук малко префразирах. Не беше дословно. Супер малко парички. И тук въобще не разбрах, че микрофона ми е прецакан. Oriental rugs. I'm afraid I have nothing to offer. Nice affordable. Let's pick something that suits you. Така. Майкъл. Добре, това трябва. A good choice. A good choice. Сега не съм сигурен дали този път или миналия път, който записвах, но исках да ви кажа, че мисля този епизод да е най-де по-кратък. С идеята, че само секундичка. С идеята, че това е Джон. Да, окей. Така, с идеята, че искам да се опитам да запиша 2 епизода. Но така като гледам, може и да не успея, честно казано. Защото някакси ми се ще да си дам добър старт. Сега, някаква дреха ми трябва да приличам на бандюга. Сложим тази глупост. Ми е тъпо, че на мен шапката ми е червена, пък дрежката долу синя. А на Джон всичко му е в Том. Бива ли такова нещо, ми кажете? Мисля, че по-голям бандит от това трудно мога да стане, бе. Почваме изглеждаме по-бандитски. Имаме си татуировка на вратлето, имаме си анцук или нещо, което е доста прилича на анцук. И бомбе. Майко не се бъркам, така се казват лишарки. Сега пробваме това. Шамар ли ще бъде или ще ни пуска? Мисля, че трябва да ни Hey, пусне. stop. Who are you? Haven't seen you before. Didn't see you either, mate. I'm John. Just shipped in from London. Cheap bastards had me sharing a bunk with 2 others. Aye, that sounds like Bernadotte. Why are you here? A problem at the refugee camp. I need to report to Mr. Bernadotte. The sooner the better. I knew it was only a matter of time until those savages stirred up trouble. Go on, get inside.
През два шамарабата. Сега от тук нататък може да се каже, че вече всичко за нас е ново. Loads of pirate gold buried somewhere around, just waiting to be found. It's all rot. There's no treasure. But maybe there is. I just need to crack the bloody riddle. Реално, за мен нещата са нови още от преди. Sherry, look. This seems familiar. Чакай. Първо да огледаме навсякъде по. Do you know anything about this? Nah, fella. I got no idea about this. За мен нещата си нови още преди да си вземем дрежките. В общи нещата там ни бяха по-straightforward, не трябваше много мислене. Сега обаче имаме няколко врати. Мисля, че едната врата, която се отваря. От тази идваме. Тази проверихме. Тази видях, че не се отваря. Добре, тази не се отваря. Сега не може да говорим. Може би с... какво ще ни кажат? Добре, дайте ни момент сам всъщност. И да видим какво има тук. Z. Сега. Едно нещо трябва да направя си, то да се намести. Така. Ето свърших тази работа. Време да разгледаме тук какво се случва. A Dogon statue from West Africa. A century old at least. Каква стара статуйка. Нещо тук ми пред... Аха, маската. Masks, traditional for the Chokwe people of Central Africa. VH Grindley Flow Blue Tableware. This is what lies behind the facade of Bernadotte Company Limited. Да, печатът ясно, той контрабандист. Нормално да... An amazing piece of culture. I imagine many collectors and museums would be interested in having it. Погледна. Та прилича на картината, тази другата, където това печага рисуваш. Let's see what's hidden there. А този тип какъв е? Vogel's stolen painting. Isn't it curious how it developed into a much more interesting case? Значи това е изцяло завършена картина. Въпросът е... Аз не мога да ги различа. Специално това не мога да го различа на тази картина. Но явно не можем да вземем за доказателство. Hello, friend. Здрасти, братле. If the damn idiot hadn't stolen the canoe. Чакайте сега. Може би трябва да селектираме това, за да няма някакви неприятни изненади. Това беше Q. Контролите трябва да си научиме. Цепелин, добре, това Куртон Chronicles, окей, whatever. Това сега спомних помогна, аз това не успях да разбера. Какво правиш, Джонче? Джонич. Джонкерец. This is it. This is where all the magic happens. I suppose it's Mr. Bernadotte with our fine governor. Това не е губернатор, той изглежда отвратителен, или това е губернатор. А то по-официален ми струва, я гледай такъв. I suppose it's Mr. Bernadotte with our fine governor.
1875. It's taken a few years back. John, how many people in Cordona have a photograph with the governor, do you think? You definitely don't have one. Често казвам, само губернатор или пък може би печели, може би. Аз имам чувство, че губернатора няма да е свестен човек по другото. Mr. Bernadotte is busy right now. Who gives a shit? Ще ви кажа една думичка с Б, която започва на английски обаче. А на български започва с К. Продължава с У на български. Има и Ч. После една кратка сръчка, която звучи като К. Не мога след обаче как да кажеш цялата дума. Така. Въобще... Sir, you're obstructing the light. Could you step back? Аз какво не се стегне? Who you are, but someone will be punished for letting you in. Секунда, бате. Let's talk. Успях да те видя, че ти не си губернатора. Имаш някаква колекция от книги. Това е браво, похвално. Тази снимка съм малко и да я видя. Някакво малко момиченце, снимка на малко момиченце, което най-вероятно му е някакъв вид роднина. Кой Sherry, искаш да don't you кажеш? think this office suits me? Често казвам не. Тук са някой трябва да измия джоновете, че много са замазали, бата. Нищо не се не вижда навънка. Whenever you're този ready, индивид. I'd hate to intrude. Нека го наблюдаваме. Има различна татуировка от останалите. Добре. Има нещо на кожата, някакъв обрив, примерно. Doesn't шън. Не работи. Шън да съм 100% сигурен какво означава тази дума, но ще стрелям в тъмното контекста и ще кажа, че не е пипа мръсна работа. Чалата не работи вече на нивата. Добре. Още колко неща трябва да съберем. Той не ни пише по номера, а докато запълним скалата. И е жен. Calculating Mastermind. Така. Ами често казвам, не съм сигурен кой от двете е вярно. Дали е безскрупулен престъпен бос или е пресвятащ гений. Ще кажем, че е престъпен бос. Така. Никола Бернадоти е жесток престъпен лидер.
който не се страхува от това да си изцапа ръцете, за да покаже неговата позиция на сила. Трудолюбив в неговата младост, Бернадоти е израсъл мразеща света около него. Тоест Бернадоти е израсъл с омраза към света около него. Той постоянно очаква проблеми и винаги е готов да направи такива. Израсъл в бедно семейство, е трябвало да работи на полетата от ранна възраст. Това води до неговата болест от тази кожна болест, която не знам как се казва. Палегра на английски, на български как се казва, не мога да кажа. Ефект, от който можем да видим по неговата кожа. Все още можем да видим по неговата кожа. Той отказва да скрие това под дрехите си, за да може винаги да помни откъде неговите мотиви и идентичност са родени. Бернадоти и неговите хора имат различни татуировки. В същия вид, в същия стил. Татуировките са най-вероятно код, който показва различните ранкове в тяхната структура. В тяхната структура на тайна криминална организация. Това в някаква степен ми звучи логично. Само че това не ми звучи чак толкова нелогично. Това е абсолютно същото. Не съм сигурен, но ще кажем Ruthless Word. Може и да бъркам тук. Bad news. The thug you sent to the refugee camp only succeeded in stabbing himself. His next and final journey will be to the morgue. Hold your horses. Who the hell are you? Sherlock Holmes. And you are Niccolo Bernadotti, a smuggler, kidnapper, and notorious cutthroat, among other things. Few men would dare waltz into my office and address me like that. You are either overconfident or unintelligent. This is private property. Give me one reason why I should not shoot you on the spot. I am sure my friends at the station would call it self-defense. Познаваш ли кой си Меркурио? Mr. Bernadotti, do you know the name Boniface Mercurio? I do not. Mercurio was a local artist. Recently, a man broke into his apartment, ransacked the place, and killed him. The thief was looking for something. You are testing my patience, boy. In a moment, the connection will reveal itself. Разследвам. I was hired privately to investigate the recent theft Това, of a което painting правя, from an art gallery. My investigation led me to a избирам тези, man from които your са ми най-малко organization вероятни and да thus завършат to you, разговора, Mr. Bernadotti. That is за quite да a можем да stretch. покрием възможно Why най-много would I теми. need to steal a painting when I could buy anyone I wanted? Interestingly enough, I spotted the stolen painting in your storeroom. I buy and sell a lot of things, Mr. Holmes. Unfortunately, Това го if забравих, this между is другото. true, it is not the first time I have been sold stolen merchandise. I presume you were hired by the owner of the gallery. Tell them to contact me, and we'll sort out the situation. So, this painting is why you broke into my office.
Колкото ми се иска да запиша 2 епизода, усещам, че няма да мога, защото почна резко така да ми се доспива. As I said, your Когато man ми was се found доспи, dead in the refugee camp. става доста He was по-тегло there да to превеждам kidnap a тази игра. woman, but the other refugees intervened to try and save her. The ensuing scuffle resulted in the man's accidental suicide. He sported the same tattoo as your men in this building. In fact, it also bears a resemblance to the one on your neck. Care to explain what business your man had with this woman? You have no idea what you are talking about. I can assure you this was no kidnapping. The refugees in the camp are on edge. What happened there is a tragic accident, one I am not responsible for. For what reason was your man there if not to abduct her? Why would I answer? You are yet to justify your presence in the slightest. So many words, so little action. When you barged into my office, Mr. Holmes, I got the impression you wanted to talk business. Now I see you had come just to talk. Tell me exactly what you want, or get out. It was necessary groundwork for what comes next. I have enough evidence to conclude that the gallery thief, the artist's killer, and the dead man in the camp are all the same person. Your time is almost up, Mr. Holmes. Before you draw your gun, there is one final detail I am yet to mention. The young woman your man was tasked to collect from the refugee camp had been defiled at a perverse masquerade party. That violation was captured in a photograph by Boniface Mercurio and used as a reference for his painting. The photo shows the attacker's face. Finally. That's why you're here, Mr. Holmes. You have the photograph. It is what your man was after when he broke into Mercurio's apartment, and it is what you're after too, isn't it, Mr. Bernadotte? You have the photograph with you. How much do you want for it? I am not naive enough to carry it with me, but I am yet to decide what I shall do with it. I know the man in the photo is a British envoy. What interest do you have in his downfall? I must admit, I'm rather impressed by how comprehensively you have pursued this matter. And so, you deserve the honest answer. My business dealings are often arduous in their bureaucracy. То резко се A смени man in his поведението, position, като разбра, че willing to имаме look the other снимката. way, could ease my work significantly. In return, I will make sure no one Да, looks мен резко ми his се way успя. either. A favor for a favor. Also known as blackmail, the modus operandi of any true professional. It was not originally my idea. Mercurio set things in motion, extorting the envoy for the most trivial of ends. Money. In response, the envoy hired my man to retrieve the painting and the photograph, eliminating Mercurio's leverage. I only learned the whole story after the artist was killed in his home. And rather than extricate yourself, instead you took over Mercurio's venture. It fell into my lap. As a businessman, I simply seized the opportunity. Now, how much do you want for the image? Така, контрабандата на артефакти. I could not help but Бялото appreciate мисля, the че са collection of бяха smuggled въпроси, така че artifacts не in би your трябвало да има storeroom. някакъв проблем да го You питам have тия rather работи. diversified your business. Oh, high and mighty of you, Mr. Holmes. Not all smuggling is immoral. I pay generous rates to developing cultures and spread their culture to eager Това може би топ buyers. тип чая, може би е първия вариант. I supply many immigrants with a taste of home. A very convenient way of thinking. I have traveled wildly, Mr. Holmes. I've seen people in far-flung lands for whom my services are a lifeline. Може и да не е чак толкова жесток престъпен бос, не съм The сигурен. tax on cargo is often so absurd that it would be more profitable to simply sink your ship than dock it in the harbor. And trust me, I am speaking from experience. За момента не ми говори точно като такъв тип, по-скоро ми говори като доста перспектив човек, който се опитва да му убеди в неговата каза и идея и гледна точка. Докато ако е толкова жесток престъпен бос, по-скоро би ме измъчвало, ако питате мене, за да стигна тази информация. I saw refugees from the camp at your може да warehouse. They бъркам. work for you. Всичко е I have възможно. made certain arrangements with City Hall and the police. Thanks to me, refugees can work and be paid. It's a pathway to freedom. And how much do you save by capitalizing on their cheap labor? I have heard no complaints. They seem happy just to get out of that slum. Като замисля тази теория, която казах по-рано,
при всички положения бъркаме. Ако сме избрали, че той е жесток, ако тази теория е правилно, която казах, значи сме сбъркали, като сме избрали, че той е жесток, престъпен бос. А ако сме отгаднали правилно, че е жесток, безскрупулен, т.е. жесток, престъпен бос, това означава, че теорията ни е грешна, така че при всички положения грешим. Позитивно. Така. Защо имаш нужда от момичето? Why did you send your man to remove the woman from the camp? Without a photograph, her testimony was the next best thing. Securing her was in everyone's interest. Victims and witnesses all too often disappear. I thought the girl was safer with us. I did not anticipate what would happen at the camp. Нека кажем, че ти дам Why should I give you the photograph? Just name your price. What if my price were not money? You claim to have connections, Mr. Bernadotte. Perhaps you could improve conditions for the refugees. Give them a chance for a better life. Ha! I do have connections, Mr. Holmes, but help the whole camp? You are asking too much. I could, however, make arrangements for one person. The woman who was violated will have her own home outside the camp, solely for her and her child. She will no longer be a refugee, but a princess. That I can guarantee. It will be neither fast nor easy, but I can do it. She deserves it, don't you agree? And as for her abuser, he will serve me as much as he deserves. So in your plan, everybody will be given their due. Especially you, Mr. Bernadotte. Seems like a fair deal, no? I doubt anyone could offer you better. Simply give me the photograph, and the world becomes a better place. I give you my word. What makes you think you can decide what's best for these people? Such is the arrogance of British imperialism. I take your point. I open the front door for you. Please, sir, do not linger. Девелоперите са поставили това решение в моите ръце. Затова имам тази власт да го направя. Така. Сега, доколкото разбирам, този печага ни предложи следното. Ние да му дадеме снимката, а той ще помогне на това засиленото момиче да се премести извън града и в нейн собствен дом и след някакво време, каза, че ще му трябва време, тя да започне да живее независимо и добре. Което звучи окей, само че не мисля, а пък този, който е насилника, ще бъде изнудван от господин Бернадоти с тази снимка, за да може да Бернадоти реално си върши черния бизнес. Така, той не го прави заради от добро, той го прави, защото има собствени цели. Така, това, което решихме, че е той. Решихме, че е престъпник. Сити Хола. Трябва да отидем до Сити Хола. Отиваме до Сити Хола, за да видим този типчага дали е там. Mind Place Post. Тоест Palace. Аз не знам, защо Mind Place му викам на това, т.е. Mind Palace. И поправям се често. И това пак се хващам, че има проблеми. Т.е. ще забравям. Сега. Deputy Chief архивист. Там е архива отдясно, тук не можем да се качим, значи някъде тук. Томас Нортън, ето го този тип чая. Можем ли да разгледаме преди да започнем да говорим с него? Не. Добре, айде да говорим с него. Да го наблюдаваме. Първо му поглеждам очите, не е спал последната вечер. Добре. Устата не се е бръснал.
Това е явно медальончето, което са му подарили. Тук има нещо на раменцето. Останала една работа вечерта. И нещо целият е окърва венвата. Или това е червило, може. Вино, добре. Това предполага, че този пичага се разкаива, това предполага, че този пичага че е празнувал от вечерта, че си е къркал. Така. Следите от червено вино на неговата китка. Неговото необръснато лице подсказват за неговата мързедлива личност. Атитут са не може се така се казва. Към за неговото мързеливо отношение към неговата длъжност. Орденът изглежда доста носен. Изглежда, че човек се гордее от него с него и никога не го сваля. Смачканите дрехи и червените очи може да означава, че не се е прибирал вкъщи последната вечер. Вместо работа, този човек предпочита да се отдаде на перверзия и алкохол. Мисля, че това е правилното нещо. Why are you staring at me like I'm a Madame Tussauds figure? Didn't you hear what I just said? On my way here, I was wondering whether you might regret what you did. I tried my best to retain at least a shred of faith in humanity. I had hoped that you would hear her scream, see her face in your dreams, or at least once ask yourself how Naylor might feel. Who? Neither of my hopes were fulfilled. Why are you here? Мисля, че познахме. Сега, мога удари. Аз мисля да започвам с това. You defiled a girl who was with child. Don't even pretend that you regret what took place. Do you wonder why I came here? It is because I am disgusted with people like you, and the only way in my mind to rid the world of your ilk is to see you hanging from the gallows. All right, all right. Is it about money, as you said in the letter? I have it, all right? There's no need for violence. I've never written a single word to you. Искам да го удара пак. As you can see, I have a more direct approach. That letter, it wasn't from you. So what do you want? Answers to start with. Fine. I suppose now we have a nice long talk. Do you drink, Mr. Sherlock Holmes? And I do not. Браво. Shame. All the best discussions are accompanied by a glass of whiskey. But out of respect for you, I won't drink either. Respect? That's an unusual word in your mouth, Mr. Where are my manners? Не знам как се казва, но явно може да се представи. Това е въпрос на етикет. Кой те изнудва? You mentioned blackmail. Tell me about it. All right. A couple of days ago, I received an anonymous letter. It said that in the art gallery at Caravansary there exists a painting that incriminates me. The blackmailer made it clear that if there is a painting, then a photograph exists too, and I should be wary of what it might do to my reputation. What does the blackmailer want from you? Money, of course. What else do such people want? Needless to say, I don't remember anyone taking photographs at the party. Up until the last moment, I hoped he was bluffing. But he wasn't, as you've just proven to me. Show me the letter. I burnt it as soon as I read it. Аз предполагам, че това е самия художник. Се опитал да го изнуди за кинти. Знаете ли Меркурио? Boniface Mercurio. Does the name mean anything to you? He's an artist, right?
The one responsible for the painting that compromises you. I found him dead in his room. Oh, that is bad. Ой, Wait, you don't think that I have anything to do with this? аз знам, че I не had си motive ти, to kill him. Maybe I did, но имам but мотив да listen. го убия. I know how this looks, but murder? That's on another level. I had thoughts that this Mercutio... Mercurio. Well, him, yes. I thought he could have been the blackmailer. But I was too afraid to make any също hasty така decisions. There were plenty of ways to fail by лицето making a почва да move, опира. so I chose to wait, to see what he would do next. You have to believe me. I don't believe people, I believe evidence. Then look at the evidence. Опитва се... Не, какво се случва на парти? So, let's return to the beginning. What happened at the party? I vaguely remember that night. As usual at such parties, you meet people, you talk with them, they invite you to spend some time alone with them. What can I say? I got myself mixed up with the wrong company, and somebody must have mixed some psychoactive substance in my drink. After that, it's all blurry. I completely lost my sanity. I made a terrible mistake which I regret deeply. You don't say. Вие вярвате ли го, че Do refugee girls often appear on the menu at печалята those се types of разкаяла parties? наистина? It's rather rare. So you didn't attend the party to engage in an exotic experience involving a vulnerable woman unable to accuse you of assault. I would never have planned such a terrible thing. What happened was just bad circumstance. Аз лично не му вярвам. Някакси не го усещам нито в гласа му, нито в поведението му, The нито в painting начина, that по който depicted говори. you in the image of the devil was stolen by a mercenary. Did you have anything to do with it? По-скоро ми звучи като човек с лице направил пето и purposes is not in my daily schedule. And се buying the опитва по painting някакъв in an начин да се attempt to измъкне. hide the crime, is that on your daily schedule? What would you do in my situation? I would never put myself in such a situation. You're young. I could never have imagined myself in my current position. Yet, here I am in front of you. We all make mistakes, Mr. Holmes. And I'm no exception. Вярно е, Mr. така е. Holmes, I've built my entire career on hard work and uncompromising dedication to the crown. I made a mistake, but I'm not a villain from some cheap adventure fiction. By putting me behind bars, you will benefit precisely no one. Rotting in prison is the least you deserve, but I have a better idea. You will make amends and help the ones you hurt. Помогни на бежанците. Use your connections to help patriate the refugees, find them decent homes, give them jobs. There must be a meaning to your position and my decision. Yes, all right, I can do that. So, will you give me the photograph Няма ли now? възможност да не му That's дадем not това? all. Помогни на Нейла. Nayla deserves the very utmost of what you can do. Help Абсолютно. the girl? I can't risk the press paying extra attention to her. I will do anything except that. I need to think this all through. Don't do anything foolish in the meantime. What makes you think you can decide what's best for these people? Тоест, ако съм разбрал правилно, опциите ни са две. Едната опция е да дадем снимката на този нещастник и той да подпомогне бежанския лагер, но не може да помогне на Нейла. Другия вариант е точно обратния. Да му дадем снимката на онзи типчага, той да започне да изнудва този типчага, както скаш, да започне да изнудва Томас и в замяна на това ще помогне Нейла да живее добре, но няма да може да помогне на Refugee Camp. Сега, дайте да погледаме ние тук какво се случва. Това са ни заключенията за този тип. Така, посланник е бил на партията, обаче е бил надрусан. Така че той едва си спомня събитията. Получил е писмо от анонимна личност,
която се опитва да го изнудва. Политика трябвало да дава пари в замяна на, да даде пари в замяна на фотографията. Значи, има два варианта. Този, как се казваше другия печага, италианеца, да го опоил, да го е сетъпнал, да го е натопил, да го е нагласил, така че той печага да се самопрецака и да наредил на някой да го заснеме и да започне да го изнудва. Само че според мен той няма да започне да го изнудва за пари, но това не означава, че не го е сетъпнал. Но изнудвач според мен е художник, защото той пистолero бил, ако беше другия печага, престъпния бос, той най-вероятно би го изнудвал за нещо друго. Примерно, да махна полицията от някъде, да направи някакви такива неща, някакви далавери да стават. Само за пари не мисля, че би го изнудвал. Така че по-скоро това е фотографа, който го изнудвал. Ние знаем, че той не е отговорен, нито пък е наел крадец, нито пък е отговорен за смъртта на Меркуцио. Така е Меркюрио. Но се опитал да купи картината, защото се е страхувал да не си изгуби социалната позиция. Тоест, той се обявява за виновен, но предлага сделка ние да върнем фотографията. Той е готов да помогне на бежанския лагер. Тези неща предполагам, че са свързани. Не би позволил нещо му развали репутацията. Y. Открадната картина. Бернадоти Офер. Nope. Така. Да, бежанците са проблем на системата и могат да бъдат оправени тези проблеми, да видим още какво имаме. Не, по-скоро открадната картина и този печага. Бернадоти. Бернадоти иска да намери доказателства за престъплението на посланника с идеята да го изнудва, това го знаем. Остава тук. Доволно. Това ми харесва като идея. Безпощадна справедливост. Мисля, малкото зло за по-голямото добро. Мисля, че трябва да има справедливост. Мисля, че този пич не трябва да му се размие. Нито на този пич трябва да му се размие, нито на този Бернадоти трябва да му се отваря парашут и да може по-лесно да си върши мръсните сделки и работи. Мисля такъв в реалността. Може би бих се задоволил с нещо такова. Може би бих избрал малкото зло за по-голямото добро.
Но в игрите ми се ще поне там наистина да има справедливост. И да се опитваме да се борим за нея. Но също най-вероятно ще стане това обаче. Така че, ако изберем това, на него ще му се размие. Онзи печаля ще продължи да си бачка по неговите схеми, дори и да му дадем и да не му дадем снимката, след това ще продължи да си бачка по схемите. С това да го махнем и да не го махнем, но пак ще продължи да си бачка с схемите. Няма никакви проблеми. От друга страна, ако помогнем на целия кемп, то по този начин помагаме и на тази Нева. В смисъл, помогнем на всичките бежанци, помагаме и на нея. Макар и просто да няма някакво специално отношение към нея. Тегъв избор. Но предполагам, че ако изберем това, Merciless Justice, предполагам, че обществото ще насочи вниманието си към него, към Томас. Насочи си вниманието към Томас и към глупостите, които е направил. Надявам се да се отключи някаква вратичка на съпричастност в обществото и да помогнем по този начин на бежанците. Ще го рискува. Така. Посланникът не може нито да му се вярва, нито да бъде опростен за това, което е направил. Унижението това не съм сигурен. Astrosation, не съм сигурен какво е. Така. Унижението и не съм сигурен какво е от кордона, е най-малкото, което заслужава. Нека да дадем картината на Вогел. За да може той да направи всичко публично. Това ще е. Унижението и справедливостта, да кажем. Но не е справедливост, това е нещо друго. Непозната за мен е дума. Така. Отиваме да дадем това нещо на Вогел. Да му дадем снимката. И след като му дадем снимката и видим какво се случи тук, мисля да сложим край на епизода. Вогел, той Вогел беше ето тук. Така, надясно. Така, то се почва ми се доспива. Така че малко или много нямам търпение да сложим край на този епизод. Може би няма да е лошо преди това обаче. Започваме да приличаме обратно на Шерлок. Нека стане Шерлок Холмс отново. Лицето трябва да се сменяме. Така. Да сме бандюга някакъв. Със статус на врата. Не ми се ще много да го умувам това ли ще е правилното решение или не, защото честно да си призная, не виждам правилно, не виждам и съвсем грешно решение. Мисля, че всяко ще има някакви позитиви и негативи. Have you uncovered anything new about the theft? Тук че го дават по много интересен начин девелоперите на играта. Сякаш искат да ни насочат вниманието към това, че може би е лош клец. Или пък може би се опитват да ни объркат. Ако е това, успяват. Дай му снимката. Fill me in, Mr. Holmes. I won't shoot the messenger. Крадеца е мъртъв. Крадеца е мъртъв. I located the thief, but found him rather cold. He was tight-lipped about the painting too. He's dead. How very droll, Mr. Holmes. Warren presumes you were not responsible. It was an accident at the refugee camp. He impaled himself on his own knife.
Life is nothing if not cruel and capricious. И Меркюрио е I tracked мъртъв. down Boniface Mercurio. I presume he wasn't delighted about the situation. He was not having a good day on account of his murder. Killed in his own flat by the same person that stole his painting. Oh, sweet Mercurio. Perishing in the pursuit of his art. How apt. I will miss his exceptional sense of humor. What about the stolen painting? Have you located it? Бернадоти има твоята картина. I found the painting, but I could not retrieve it. Well then, where is it? In Bernadotti's office. Bernadotti? That shady businessman? Why would he steal it from me? I'm afraid you'll have to ask him yourself. I take it you found something more then. Намерих снимка. I found the source of Mercurio's artistic inspiration. A photograph. What troubled me was that the sexual act captured was non-consensual. She was violated? Dear God, how despicable. Her abuser was in fact the British envoy. Mercurio took a picture of him committing the atrocity and then used it as artistic inspiration. I had no idea a mere break-in would eventually expose such barbarity. Mr. Vogel, I want you to make everything public, including the photograph. I'm sure you have a connection at the Cordona Chronicle. Ah, Mr. Holmes. Loyal to your own truth till the end. Yes, I'm acquainted with the staff of the Chronicle. The story is sensational, and will surely draw attention to the gallery. But you must be aware that exposing the scandal will further hurt the victim. Does that not bother you? No matter what one does, the truth tends to come out, as well it should. I won't be the one to stand in its way. Though it's only your subjective truth being exposed. Not that I'm judging. It's perfectly reasonable for everyone to have their own views. When you called me, you knew exactly what you would get. Надявам се Oh, but да I'm not like you, докараме Mr. негативи на Holmes. майката в I крайна cannot be сметка. sure Тоест of anything. на Regardless, I must момичето thank забрах you, името. for art's sake. Well, Найла ли там now какво се that we've казваше? resolved all of our outstanding matters, I have a gift for you. I took the liberty of having it delivered to Stonewood Manor. I am told it belonged to your mother. Какво е? And what exactly have you sent me? Frankly, I'm not sure how to answer that. I trust you'll know. За моята майка. Previously, you mentioned there may have been more to my mother's passing than consumption. It appears you were right. Oh dear. I'd hoped to be wrong. She was unstable, mentally unwell. She required sustained specialized treatment, but her madness persisted. I knew that Violet had disappeared from the public eye, but had no idea of her suffering. I cannot imagine what you're feeling. I'm fine. Интересно. Стори ми се по-ще погледна на записа, но вие може също да да погледнете. Не ми ли се струва, че позицията на ръката е някакси много странна на пръста? Даже по странен начин. Както и да е. Очаквам, че си има предвид да е направил така типче мисли. Но не ми изглеждаш по този начин. Сега ще обърна внимание, после като свършим епизодчето. Добре, надявам се да сме направили по-правилен извод. Защото, както казах, има негативи, има позитиви. Надявам се момичето да му навлечеме някакви проблеми. Но също така се надявам в един момент да разберем всички тези решения дали са били правилни и до какви последствия са докарали. Са донесли, т.е. какви последствия са донесли в играта. Добре, тук има някакви неща за купуване, тук има вестници за купуване. В следващия епизод може да хванем да купим няколко вестника и да ги изчетеме, да ги разгледаме. Не съм сигурен дали ще ги превеждам, обаче, защото те ще са доста дълги и ще загубим много време в тази част. Ще видим, ще преценя на место, когато започнем. Ако са прекалено дълги, те най-вероятно ще са. Може би да ги прочета на английски. Може би ще е една идея по-бързо. Не съм много сигурен. И така, това е. Този епизод, който не се случи от... Тоест този епизод последен за мен, който не съм последния, който направих имам предвид.
Не съм снимал толкова много време, че вече ми е малко така... Връзва ми се езика. Той по принцип ми се връзва. А сега да не говорим. Отвикнал съм от това да говоря пред камера. И въобще да говоря. И така, сега съм разтягал коне. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Надявам се епизода ви хареса. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.